Сега, Василев, ти виж една добра идея за снимка. Аз казах ти, че в градския транспорт има извънземни. Казах ли ти? Сега вече вадаш и в извънземни. Значи в България в градския транспорт, особено по линия 8-5, е фрашкано с извънземни. Въртят, няма сти, Малашевци, Орландовци, горе Бояда, студентски град долу. Фрашкано с извънземни. Това не са извънземни, Речков. Кой ти ли си? Не. Аз си мисля, че точно като извънземни ще изглеждаш всички българи в бъдеще. Как, роботизирани или как? Не, жълти. Нали си говори, че жълтата нация е шала да ни... Превземе ли? Да. Не, човек. Ние си оставяме от расата... Не от расата. Ние си оставяме и от расата, и от расата на македоноидите. Македонско девойче, китка шарена. В градинка растала. Саксинка съм раснала. Саксинка, да.